Маргарита Георгиева е на мнение, че с затваряне на ресторантите в хотелите дейността им остава блокирана. Правиха се така доста големи инвестиции да се поръча отново стока, за да се заредят заведенията, за да могат да оперират пълноценно. И в момента това, което както се отразява на хотела, 60% от дейността на хотела се спира отново. Това означава отново освобождаване на персонал, който, честно казано, надяваме се да се върне, но предвид тези постоянни решения, назначаваме, уволняваме или прекратяваме освобождаване, хората са доста несигурни. Пълна забрана с незабавни компенсации или работа при досегашните мерки. За това настояват от Асоциацията на хотелиерите. Те са категорични, че новата заповед нарушава закона. Първо, от гледна точка на закона за туризма, един 4-звезден хотел, какъвто е този, трябва да има две заведения. При две заведения и при предходната заповед при 50% капацитет като изискване, при отстояние от страна от всяка една от масти и столовите, при всички положения има достатъчно спокойствие от страна на гостите на хотела, за да се хранят и да няма никакъв риск от заразяване. За един стандартен двудневен престой тази хотелска стая ще бъде както спалня, така и трапезария и работен кът. Според хотелиерите, храненето по стаите, освен неудобно, е и нехигиенично. Хигиена гледна точка е изключително опасно, защото това не е ден-два, за сега са 10 дни. Със сигурност, колкото и дезинфекции и да пръскаме за мравки, за хлебарки, значи повярвайте ми, че със сигурност ще имаме много проблеми от тази гледна точка. А хората са предпазливи за планирането на почивки. Разбира се, че не бих отишла. Защо? Каква е причина? Еми няма смисъл да ходя. Какъв е смисъл да ходя, когато навсякъде е обявена карантина? Смятам, че всички хора искат, защото всеки жадува, нали, за така да излезе от ежедневието. Ама обстановката е такава, не знам. Вицепремиерът и министър на туризма Марияна Николова заяви пред асоциацията днес, че бизнесът ще продължи да се подпомага. Тя подчерта, че водещ приоритет е подготовката и реализирането на предстоящия летен сезон.